Снимай, ма! Не, бе, човек. Снимай, ма! Искам после да се гледам. Ето правя снимки. А? Баре, бе. Ще те кача в Фейсбука, брат. А за код свет? Лут. Я снимай, ма! Сега толкова ще отисна редва. Искам после да се гледам. Ама обещай, че го изтриш. Ко? Как ще го изтрия, бе? Ти улупли си. Пре малко Майкъл Джексън. Лунната стъпка. Можеш ли, бе? Кога е тя? Тедито на Заре прави. Лунната стъпка. Не. Огаси с вами. Те. Браво! Браво! Бабе, како е? Супер си. Друг кът име няма. Не знаеш. Коя горе? Ще кецаш? И брехате! Луд човек, луд, пален луд. Ето снима я? Добре да се снима я, виж? А?
с лъжи. Бре! Живей ми се! Почивка. Масенче.